summertime. And the living is easy. Fish are jumping. And the cotton is high. Oh, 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 your daddy's rich. Pa, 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 pa. And your ma is good looking. So, hush, little baby. Don't you cry. Ba, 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 ba. Kome čuje Ella Fitzgerald kak peja. Nadjela se da ne me čuje od nikade. Hi, my name is Jana and this is the sixth day of summer today. Днес е шестия ден от лятото, се казвам Яна и това е урок по английски език за начинаещи, за абсолютно начинаещи. Сега, той също така е английски урок по английски език за хора, които си мислят за начинаещи, защото моята дълга практика като преподавател по английски език, години наред, години, десетилетия наред, показва, че много често българските обучаеми, които искат да учат английски, казват, че не знаят и трябва да почнат началото. И много хора почват началото. Така че това е урок за хора, които са абсолютно начинаещи, но и за хора, които примерно знаят някакъв английски, или просто за хора, които искат да се забавляват с тази прекрасна песен. Това е песента Summertime, както знаем, Summertime на Gershwin. За операта Porgy и Bess. Porgy и Bess. Така. Думата Summer, със сигурност повечето от вас знаят, summer означава лято. Но, общо взето за целите на лириката и на песента, се ползва думата summertime, т.е. лятно време. Има езици, които ползват думата summertime, т.е. лятната дума за лятно време, вместо лято, например гръцкият такъв език. Така, summertime and the living is easy. И живеенето е лесно. Така, думата живеене, разбира се, идва от живот. Думата живот на английски е life. Вие със сигурност знаете и думата live, на живо. Life and live. Сега, в това видео аз ще ви кажа неща, които всъщност може би вече знаете, дори да сте абсолютно начинаещи, защото английски е навсякъде около нас. Life, живот, live, на живо. Гледате нещо на живо. В английски език. Сега няма да ви занимавам с думи като фонетика и така нататък, но е много важно да произнасяте думите така, както се казват. Ф си е Ф, В си е В, Б, Б, Д, тия. Звучните съгласни трябва да бъдат много ясно изговорени, защото са смислоразличителни. Т.е. life е живот, live е на живо. Това е трудно за българските обучаеми, с времето ще свикнете. Извинявайте за думата обучаеми. Така, в нашата песен тук, в песента, казваме living, живеенето. Summertime and the living is easy. Йо, извинявайте, easy. Easy. Сега, друго нещо, което искам да ви кажа за произношението в английски език е, че те имат, на английски имате дълги и кратки гласни, което на български нямаме. За нас думата и е и, а, о, у. Извинявайте, това са нашите гласни. На английски имате easy. Не може да е easy. Easy. Думата easy, знаете, от easy pay. Ние казваме easy pay. Само, че easy pay. Така за като това видео ще ви разказвам, ще ви покажа думи, които вие със сигурност вече знаете, но с думи само не става, трябва ни и граматика. Така, граматиката за днес, защото сме абсолютно начинащи, не така, ще бъде to be or not to be. Това е глаголът to be or not to be, т.е. да бъдеш или да не бъдеш. Това е небезизвестният цитат от Хамлет на Шекспир. To be or not to be. Да бъдеш или да не бъдеш. Сега, на английски език, глаголите, това е инфинитива. На глагол не ви интересува в момента какво значи инфинитив, ако не се сещате от училище, да бъдеш или да не бъдеш. Големите шекспирови преводачи, български шекспирови преводачи, при един от които аз съм имала честа да уча в Софийския университет, професор Александър Шолбанов, така, са наложили и с право, със сигурност, превода на български да бъде да бъдеш или да не бъдеш като риторичен въпрос. Само, че в интерес на истината, чисто граматически, вие може да го преведете по всякакъв начин този глагол. Той може да бъде да бъде или да не бъде, да бъдеш или да не бъдеш, да бъде или да не бъде, да бъде или да не бъде и така нататък. Така, те нямат спрежение. Тоест не се разбива глагола по аз, ти, той, тя. Има само един остатък от спрежение, но днес то не е в днешния урок. Със сигурност не е. Така, глаголът to be обаче има спрежение, тоест
Разбива се на форми. Ето в упражнението. М. Съм. Съм. Нарочно не съм написала I. Окей, okay, M. Is, E. И всички останали форми са R. Сега проблемът е, че това е доста объркващо, защото R в крайна сметка означава си, сте, сме, са. И тъй като е объркващо, ми предлагам за сега да забравите M, защото ни трябва за днешния урок. Да научите is, защото това ни трябва за днешния урок. И да имате предвид R, евентуално, защото го има в днешния урок и по-нататък ще стане много бързо. Така че един трик, защото триковете са много важни при ученето, в момента забравете това, но ако не се отнася за вас, ако не е за трети лице, той тя, тогава всичко останало е А. И така. Summer time, казахме. Окей. Okay. И така. And the living is easy. Summer time and the living is easy. Is. Е. Така. Лятно време и живеенето е лесно. Така. Fish are jumping. Fish. Рибите скачат. Сега, риба или рибите, това е отделен въпрос, тема на друг разговор. Другата fish, знаете, от рибен ресторан със сигурност. Okay? Are, ето ви глагола are, само че това е едно продължително време. Глагола jump значи скачам. Рибите скачат. Лято време рибите скачат. Fish are jumping. Да, fish are jumping. Рибите скачат. Забравете лятното време, в смисъл скачането в момента. Това е продължително време, това е граматика за друг етап. Малко по-късен. Така. And the cotton is high. И памука е висок. Сега, който не е брал памук, не знае за какво става въпрос, аз съм пробвала. Никак не е лесно. Апропо, това е думата памук. Ако си купите тениска, памушна тениска, много вероятно е на етикета да пише cotton. And the cotton is high. High означава висок, но много хора знаят тази дума, като, извинявайте, другиран. Надявам се да не сте от тях. And the cotton is high. Така. Какво ще да ви казвам да is? Не ми забрави какво ще да ви казвам is. Забрави. Това, което искам да ви кажа, че операта Porgy & Bess, винаги може да разберете за какво става въпрос там, но самата песен навява на юг, навява на черни плантации, на черните роби на юга в Америка. Навява песента. Самата опера не става въпрос за това, очевидно. And the cotton is high. Така. Oh, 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 your daddy is rich. Your daddy is rich. Твоя баща, твоя татко е богат. Rich. Не в известния материал. Rich man, poor man. Окей. Okay. Богат, беден. Се казва rich man, poor man. Това е оригиналното заглавие. And your daddy is rich. Твой татко е богат. Сега, дали татко има връзка с daddy, не може да се каже, в момента не бих се наела да твърде, твърде е възможно. Okay. Your daddy is rich. Okay. Това, което искам да ви кажа е, че за тези, които са малко по-напред, и за които които не са начинаещи, може преспокойно да ползвате личното ми, т.е. притежателното ми сменение your. Okay. Your daddy. Your daddy. Okay. Може вместо daddy, ако знаете думи като примерно mother, your father, your mother, your sister, your brother, your cat, your dog. Okay? И може да си повтаряте като едно упражнение your mother, your father, your sister, your brother, your cat, your dog и така нататък. Това е за не съвсем начинаещи. Okay. Казахме. Your daddy is rich and your ma is good looking. And you, казахме, Ела Фицджералд, надявам се не ме гледа и слуша от някъде. Но това все пак е урок по английски език, а не урок по пеене. Това ли не прави човек да се свърши работата, в крайна сметка. And your ma is good looking. Сега, ma, mother, майка, ma, мама. Okay? Good би трябвало всички да знаем тази дума, ако не, значи добър. Look е глагол, който значи поглеждам, okay? И изглеждам същевременно. Поглеждам и изглеждам. Така че good looking е едно прилагателно, което означава добре изглежда. Той е хубав, хубава. Използва се и за мъже, и за жени. And your ma is good looking. Пеенето ми нещо не е наред, то никога не е наред моето пеене. So, hush, hush little baby. О, това беше фалшиво. Hush little baby. Hush. Little baby. И така тихо,
тихо. Little baby, малко бебе. Hush, little baby, don't... Oh, so hush, little baby, don't you cry. Ba, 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 ba. Както виждате, пеенето изобщо не е лесна работа. И не се наемам повече да пея. Поне не в този час. Това, което иска да ви кажа е, че Don't you cry е всъщност една негативна команда. Отново това не е за абсолютно начинаещи. Okay? Но, ако, примерно, знаете други глаголи, командата на английски се прави много лесно. Go, иди, come, ела. Примерно, sit down е също команда. Нали? Всичко това, всички тези неща са команди. Вие може да си направите негативни команди. Това е тема на друг разговор, на друг урок. Don't cry, не плачи. Don't go, не отивай. Don't come, не идвай. Don't smoke, не пуши. Don't drink and drive, не пийте и след това да карате. Don't drink and drive, okay? И купиш други такива неща, може да си направите. А за абсолютно, абсолютно начинаещите, които абсолютно би трябвало да могат да се справят с този урок, okay? И даже да ми е приятно, което е всъщност целта на занятието. Ученето на един чужд език трябва да ви е приятно, иначе бих казал, че нищо няма да се получи. Ако сте абсолютно начинаещи, тогава бих ви препоръчал две много малки упражнения. Едното упражнение ще е да имате предвид глагола is, който трябва да се загуби, извинявайте, is, да вземете трите прилагателни, които учихме днес. Easy, okay, лесен, high, висок, okay, и good looking, добре изглеждаш, хубав, и rich, богат, всъщност са четири. Ви така. И да си правите, напишете си имена. Напишете си имена. Специално за good looking, хубав, и за rich може да си напишете 10 имена, 5 мъжки имена, 5 женски имена, може да напишете на български. Нищо, никакъв проблем. И почвате. Иван is rich. Lily is good looking. Иван е богат, Lily е хубав. А може обратното. Lily is rich, Иван is good looking. Така, след това може да си напишете имена на планини, примерно. Тъй като, забравя да ви кажа, прилагателното high се отнася само за не за хора, не за дървета и не за сгради. То се отнася примерно за планини, за цени. High може да кажете high prices, високи цени. Може да кажете high mountain, примерно. Така че напишете си Витуша, Пирин или нещо такова, Рила или Алпите. Айде, Алпите са множествено число. И почвате. Витуша is high. Редно би било да се каже Витуша из High Mountain, но нищо няма да се случи. Вие тренирате да научите прилагателно. Така че това упражнение е много полезно, за да си направите упражнение и да научите, да научите прилагателните. Така, сега казах ви две упражнения, но второто в момента не се сещам и може би да направим заедно песента. Отново, извинявайте, защото си загубих. Окей. Okay. И да направим заедно. Summertime. And the living is easy. Надявам се, се вижда добре. And the living is easy. Може да поставяте след мен. Fish are jumping. And the cotton is high. Загубих си памука. And the cotton is high. Ето го. Okay. Oh, your dad is rich. And your ma is good looking. Мога да бе и по-добре, може би, а може би не. Със сигурност това на тавана. So, hush, little baby, don't you cry. Ba, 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 ba. Okay? Така, това беше всичко за днес. Благодаря ви и се надявам, че това ви беше полезно или поне интересно. Сега можете вече да си пеете на тази песен.